Представяме ви витамини на Брит, които са под формата на лакомство, което улеснява приемът им от домашните ни любимци. Всички витамини са без зърнени култури, без соя и без изкуствени отцветители и ГМО. Предлагаме няколко вида витамини: витамини за красива козина и здрава кожа, витамини за здравословен растеж и развитие, витамини с пробиотик за кучета с храносмилателни проблеми и приемащи антибиотици, витамини за поддържане на имунната система и доброто физическо състояние на вашето куче, за здрави кости и стави, и витамини с успокояващ ефект. Всяка една кутийка съдържа между 115 и 120 таблетки. Витамините за красива козина и здрава кожа се препоръчват за възрастни кучета, особено по време на линеене и смяна на козината. Основната цел на таблетката е да поддържа качеството на козината и кожата на кучето ни. Съставът е специално адаптиран да съдържа балансирано количество омега-3 масни киселини, витамини от група Б и органичен цинк. Приемът на този комплекс от витамини и минерали има положителен ефект върху блясъка и качеството на козината. Към тях е прибавена и сьомга под формата на масло, което е качествен протеин и увеличава мускулния синтез и здравето на костите. Витамини за здравословен растеж и развитие. Този продукт може да се похвали с редица предимства. Препоръчва се за кученца над 8 седмици. Основната му цел е да подпомогне здравословното развитие от кученце до възрастно кученце. Витамините съдържат глюкозамин и хондроитин. Тези вещества поддържат здравословния растеж и развитие на ставите. Освен това, в състава са добавени пробиотици, които подпомагат здравето на храносмилателния тракт. Продуктът може да се използва за всички породи кученца. Витамини с пробиотик за поддържане на здрав имунитет и естествен бактериален баланс, добро храносмилане и правилно усвояване на храната. Подходящи са за възрастни кучета с храносмилателни проблеми или приемащи антибиотици. Мултивитамини за поддържане на здравето и имунитета. Препоръчват се за възрастни кучета с компрометиран имунитет и за поддържане на доброто физическо състояние. Хранителната добавка е комплекс от белтъци с антиоксидантни свойства, които подпомагат храносмилането и противовъзпалителния ефект. Витамини, подпомагащи мобилността. За здрави кости и стави. Препоръчват се за активно работещи и спортуващи кучета, освен това са подходящи и за подпомагане на мобилността при възрастните кучета. В състава си съдържат черупки от яйца, които са естествен източник на калци. Витамини с успокояващ ефект. Препоръчват се за възрастни кучета, които изпитват стрес при пътуване, силни шумове или при хиперактивност. В състава си съдържат витамини от група Б, които подкрепят нервната система. Корен от валериана, лайка и коноп, които са за естествено успокояваща подкрепа. Витамин С, който намалява окислителния стрес, и L-триптофан и суроватка, които са хормоните на щастието с успокояващ ефект. Петмол.